Започваме награждаването от напред. На 16-то място Наталия Петрова. И доколкото разбрахме, това е най-младият участник в състезанието. Заповядай. Е там да застават до другия господин към нас. На 15-то място господин Спасов. Сезгенка Сабова. На 14-то място Павлета Няголова. На 13-то място Неше Керим. На 12-то място Красимира Фукс. На 11-то Манола Мирчева. Десето Майя Димитрова. Девето място Валентина Гинкова. Осмо място Нина Димитрова. Седмо място Ивайла Йорданова. Шесто място Теодора Димитрова. Пето място Силвия Николова. Четвърто място Женя Желяскова. Трето място Елена Димитрова. Второ място Невин Исмет. И на първо място Саша Гинкова. Ще има и специални награди от мотоклуба Кана Спарух, господин Александър Ганев. Здравейте на всички. Особено съм горд. Първо искам да благодаря на организаторите за поканата, за да участваме в мероприятието. Тук сме за втора година. Искам да изразя своето удоволствие от това, което видях. Много борбени състезателки, много устремени към победата, много коректност и много добро каране. Така че с спокойно може да кажем, че вие сте недостойни шофьори по улиците на България и давате част от това всичко по пътя да бъде коректно и да има по-малко катастрофи. Нашия клуб е за напред. Сме поели ангажмент да участваме в това традиционно рали. Днес ще дадем нашите скромни награди на първите три момичета, които стигнаха до финала, и ще имаме две малки специални награди за най-далечно присъствал на мероприятието, т.е. горящи от желание момичета, които дойдоха един ден по-рано, чак от Видин, за да присъстват тук и да аплодират участничките. Първо те две да дойдат. Диана Тодорова и Звезделина Симеонова. Пропътуваха 600 км да присъстват днес.
Така. Участничката, която е на трето място, да заповяда. Елена Димитрова. Докато си вкъщи да нагледаш там на хладилника. Колечката, която е на второ място, заповяда. Браво! Браво! От мотоклуб Добруджански братя, тя е една от най-запалените мотористки в града. И накрая шампионката Сашка да заповяда. А Дашката? Заповядай на тебе. Жива и здрава. До година. Огън и жипа пак. Това е пожелание. Наша клуб пожелава на абсолютно всички участници. До година пак да сме тук заедно и да направим много невероятно шоу. Благодаря. А сега от фирма Агро номер 1, госпожа Михайлова, ще връчи специална награда. Здравейте от мен. Натоварена съм с задачата да определя най-атрактивния автомобил. Моето мнение съвпада с мнението на съдиите. Това е автомобил номер 10, Сашка Гинкова. Поздравление за смелостта и бързината на Сашка и на всички останали дами. От името на СБА, господин Живко Вълчев ще връчи картата за безплатен годишен превед и разни други подробности. От името на СБА връчваме една членска карта, която ти дава, както вече споменах, безплатен годишен превед в пункта на СБА. Дава ти неограничена път на помощ. Няма да търсиш никой друг, освен СБА, ако някъде закъсваш по пътища на България. И ред неща, които в понеделник ще ти обясним, като дойде да попълним документите. Да си живе това и благодарим за участието. Между прочим, благодаря на всички дами, които събраха смелост и кураж да се запишат и да участват в това Осло-Мартинско рали. Нека до година живи и здрави, пак да го направим. А сега, от името на община град Добрич, господин Борисов ще връчи купите на концертите на първо, второ и трето място. Трето място, Елена Димитрова. На второ място, Невин Исмет. И на първо място, Саша Гинкова.